Славчо и в днешното видео ще ви покажа 3 съвета как да впечатлите момиче. Първи съвет. За да впечатлите момиче, купете и роза или подарете букет цветя. Здравей, любов моя, и виж какво ти купих, роза. За тебе, любов моя. О, Славчо, благодаря ти много за розата. Много е хубава, наистина. Втори съвет. Ако искате да впечатлите момиче, кажете й някой комплимент от типа на колко си готина или колко си красива и така нататък. Любов моя, колко си красива, красива си като слънцето, много си хубава. О, мерси, Славчо, колко хубав комплимент. Трети съвет. Ако искате да впечатлите момиче или да се ожените за това момиче, просто пътнете на колене и кажете: ще се ожениш ли за мен, любов моя? Любов моя, ще се ожениш ли за мен? Моля те, отговори ми с да. Ще се ожениш ли за мен? О, да, Славчо, ще се оженя за теб. Ами това беше видеото как да впечатли момиче. Ако искате и вие да впечатлите момиче, използвайте един от моите 3 съвета.